Здравейте, аз съм Шарохекс и както виждате днес ще играем Garry's Mod Prop Hunt И игра на една карта, която си нямам идея каква е За първи път я играя и се надявам да се справя добре, пък да видим Охо, охо, умря! хайде, ха ха, кова, така, ами Загубихме предния рунд, убих само един човек и осъзнах, че тази карта е доста по-трудна, отколкото изглежда. На мен ми се струваше някаква елементарна, обаче има адски много са... Ето тази та, например, дори не съм бил. Ам... Плюс, че няма много неща, в които можеш да се превърнеш. Има само някакви купчета, но можеш да човек да си... ау, това не го знаех. Така, 3, 2, 1... еми да, те ги пуснах, още не съм си избрал предмет, добре. Ще бъдат... Тъпа тухла, която не знае къде да се скрие даже. И гледайте Са. Сега, а, убийците идват, аз трябва да бягам. Добре, палим, палим. И мога да се скрия, да речем, ето тук. Но тук ще ме видят много лесно пък. Чакайте Са. Олеле! Там ли ще ме видят или тук ще ме видят много лесно? Хм. Трябва да се съсредоча и да науча картата възможно най-бързо, понеже аз преди не успях да убия кой знае колко хора, само един, защото не знаех картата и не знаех къде може да се скрият. Така, сега ще таунтна. Топък не може да А, може ли? Може. Кадемит! А, <съква> uh, не ме видя. <съква> Добре. Oh, как го изиграх само... Дайте да си включи музика. То зарежда за 2 секунди. Обаче не ми дава точки, така че няма да там там. Това е предсакан на. опа направих си да без отбезискам искам. Та и сега, тук няма никой. М Хелло. Има ли някой? Не. Мога да се скрия зад снежния човек или просто да стана стъжен човек, но... Не желая, съжалявам. Продължавам нагоре и искам да бъда кофа. Всъщност... Привет, друже! Що и делаш? Кажи. <звук> Чукайте да не си правя бабки, аз да, да махна от тук. Той не. Хай! Хай! Не! Не! Алоха! Алоха! Друже, остави ме! Моля те! Остави, искам да живея, искам да живея, искам да живея! не, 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 не! не. Това е бил друг човек, не е бил същия! Ле-ле-ле-ле-ле, ме! Ле, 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 Време е за втори рунд като предмет. Докато бях Хантер, много-много се изложих, защото не успях да убия абсолютно никой, но това няма значение. Да видим как ще се справим сега. Ще успея ли да оцелея по-дълго от преди и какво да се превърна. Имам 7 секунди. Ами, по принцип хората се трансформират в някакви шишенца, които обаче не знам къде намират. Сега ще се опитам да намеря и едно такова шишенце, или по-скоро като Май ще намеря смърта си тук. о Я? Това не го знаех. Всъщност го знаех. Може да се превърна в дъска. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Това беше много лошо. Това беше много-много-много лошо. Не, не, не ме виждаш. Моля ти се, моля се, моля се. Чичко, остави ме. Искам да живея! Чекайте, не трябва да тичам в права посока. Така, знаете ли, че мога да се скрия зад това е така да се да за делхата. В принцип тук не търсят, но мога да ме видя, защото аз съм една голяма тухла. И да, край видяме. О, той ми хвърля бомба! Колко си мазан! Така, така, така. Предния рунд. Отново не успях да убия никой, но за разлика от това разбрах а, къде се намира онова уникално място, където всички ходят и мисля, че даже може да го наречем рай. Така, ето тук сега продължаваме нагоре. А, след като сме дошли, идваме на тук и сега къде беше бе? А uh -о. -oh. Аха, ето на тук. На тук, на там и сега ще видите къде ще ви веда. О, не, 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 не искам да ставам купчина подаръц, Не е купчина. Така, ето тук на така, така, вуаля и къде ми е бутилката, къде беше бутилката, Ели! някъде изоставих бутилката, така, М чекайте ще се превърнето в такова, а, това е кофа, само че не знам защо капака е залепен и на това място хора вече могат да бъдат спокоен, поради две причини, първо, че е доста далеч, Второ, че ето така мога да следя дали някой идва и ако някой идва, тук имаме резервен вариант, именно някакъв авариен изход. Освен това, може много лесно да го измамим, ако застанем ето тук, да речем, и просто се плъзна на там. Абе, има много варианти на това място. Сега ще ви покажа и тавана, който реално е задънена улица и тук ако се завра, реално единствено мога ето тук да се скрие така. Иначе ще ме спипат. Ай, това е това бутилката. Това е най-малкото нещо в а, тази карта, което не ми харесва, понеже аз съм свикнал на доста мънички неща, като мишки, някакви чашки, такива глупости. А тук някаква бутилка от ром или там каквото е. А, тук е щупеният таван, където аз преди се опитах да ми... О! О! Леле, мале! Това не го знаех. Мале! Еми, тук, честно казано, може направо да спечелим играта, ако остана, понеже едва ли някой ще му открие, виждате, има колко 4 живи. За жал сервера не е кой знае колко пълен. В началото имаше повече хора, но... Така е, не може да постоянно да са пълни сървърите. Да видим ние колко точки имаме през това време, 850. А, има някакви скинове, О, боже. Тук обаче са доста по-скъпи от тези на педото. Я да си харесаме някой за който да се борим. Хм. О, Майнкрафт Ender Драгана. Ам... Катаринка. Хм. Евелинато може да си взема. Колко е 25 хиляди? Е, много пари. Нямаме пари. Има шапки, глупостите са малко по -ефтни. Мога да си ги взема дори и сега. <laughs> Няма по скъпо отколко от колко 200 май. М да, все това обаче ще ги съберем точките. А сега м предлагам да се раздвижим, понеже тук може да хвана корени и да скисна. Хм, hmm. от къде трябваше да се върна, че забрах пътя. Не, <сък> <сък> не, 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 точно сега, добре. Крия се тук. Гледам ка къ... кога ще мине, ако мине изобщо. Дали ме видя? Хм, hmm. съмнително. Добре. Точно най-неподходящия момент тръгнах паказ. аз. Димитри, where are you? Така, изглежда чисто... Go, go, go. На тук, на там, чехте да не падна, че на колко съм, на колко кръв съм? Две. <същи> така, докато съм с тази бутилка, мога да се чувствам по-защитен. Леле, тук някой се го разстреляли много-много злобно. Гуркият човечец, направили се го на кайма. Тук има кръв, някой е стрелян. Я да ходя да се измия. Абе, то водата почти е по дълбоко от мен. Я? <същи> Тук водата е по-дълбока от мен. А така има ли шанс да се удавя? Защото така няма шанс да ме видят обаче. Ужас. Това е много готино местенце. Така мога да седя. Ама не знам дали не мога да се удавя. Все пак съм живо същество. Хм. Тук имаме... Сериозно. Има афк И са живи. Вау. И то двама. А не този не Той просто си се, се крие. Абе, тези хора не знаят да стигнат до тук или просто са някакви супер бавни не се сещат, че може да има автоката. Ами, останахме трима живи и тримата сме тук. Искам да завършим заедно като една а, групичка от <laughs> най-добрите. Един я малко заспал, така ма нищо. Друже, стой тук, стой тук, не върви натам! там. Що ти решвара? Добре, победихме. Това е първата ми победа за днешния клип. Трябва да се отпразнува. Така, let's go! Rush B! Ей, hey, сега ще ги спипам и обещавам да убия поне трима човека, пък да видим. Тръгваме насам. Леле, обърках пътя. Охо, oh, охо. Oh. Леле, не го убих. Иска бих си... Стой, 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 добре. Първият е убит. Остават още двама. Хора, за жалост успях да убия само един човек, защото другите бяха избити и спечелихме все пак. Та, това ще бъде всичко от това видео, надявам се да ви е харесало, ако и така може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да намесите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в писанието и върши бай-бай!